Дали понякога ви се иска да сте избрали по-подходящо време за начало на някой нов проект? Е, книгата Елективна астрология е тук, за да ви научи как да избирате най-подходящия момент за започване на всяко начинание. Елективната астрология се занимава с избора или с селектирането на благоприятни моменти за започване на някое начинание. По същество подходът е обратен на хорарната астрология, защото макар и нейните методи и процедури да са сходни, тя започва от точката, която завършва хорарната астрология. Астрология. Ще прочетете за планетните часове, за личните и домакински елекции. Тези в търговията, финансите, бизнеса, приятелството, брака и децата. И имотите, пътуванията или обществените въпроси. И ще разберете, кои са класическите правила за избор на най-доброто време за начало на всички тези дела. Елективна астрология е книга, която ще ви помогне да бъдете на правилното място в правилното време, винаги, когато това е необходимо.